Здравейте, приятели! Първо да ви благодаря за интереса към нашия преден клип. Да ви зарадвам всички, тъй като това, за което бяхме говорили, за мрежа, за синхронизация, за събитията в Испания, за честота и така нататък, получи някакъв отзвук. Ще спомена само примерно изказване на Юлиан Попов, който беше министър, както всички знаете, който точно тази тема засегна за балансиране, за инерция. Семен Белоречки, който пък беше казал, че не трябва инерция. И горе-долу нещата тръгнаха да се коментират, тръгнаха да се говорят, което е добре, защото точно това беше нашата цел, да се помисли, да се види, да се получат различни мнения. Сега, Юлиан Попов, ще се спра първо на него, не само защото е един от имената в разискванията за енергийния преход, прави много правилно изказване, че балансиране, синхронизиране и ротираща инерция в система, която е с много ВИ, с много перкислоарки, батерии, може да се прави не само чрез ТЕЦ-ове, чрез АЕЦ-и, а и по други технологии, казва той. Кои са тези други технологии? Да, така е, прав е, има други технологии. Кои са тези други технологии? Тези други технологии са така наречения синхронен компенсатор, примерно. Както вече сме казвали, сега съществуващите системи трябва във всеки един момент да са балансирани и да имаме колкото консуматори, толкова и производители. Толкова доставчици на ток и консуматори на ток. Ако тръгнат да се развали баланса за някакви секунди, това би трябвало да се поеме някакви флуктуации, малки или по-големи, от съществуващите устройства в мрежата, в системата. В момента всички мрежи на Земята разчитат се почти изцяло на въртящи се мощности от така речените конвенционални източници или конвенционални системи, конвенционални технологии, които са най-обикновени ТЕЦ, основно ВЕЦ и така нататък, които дават синхронизирана 50 Хц електроенергия и имат съответната инерция. Как би могло, при условие, че се отива на все повече солари, все повече перки, без някакви много големи сътресения, без някакви блекаути, без някакви сривове на мрежи, да се постигне същото нещо? Най-лесно и най-елементарно е да се постигне чрез едни много големи колелета, които да се въртят синхронно заедно с цялата мрежа и които да дават това стабилизиране и тази инерция. Как се предава енергията в мрежата между големите въртящи се генерации? Както вече казах, съвсем може би груба аналогия, малко и неточна, но това са все едно ни ремъци, кабелите на системата, кабелите, жиците на линиите на енергопреноса, по тях върви магнитно поле, което е въртящо се магнитно поле. В генерацията, което е примерно в ТЕЦ или в ВЕЦ, имаме въртене в едно магнитно поле на едни рамки, където се генерира енергия, която енергия отива по синусоида, отива нагоре до най-високата точка, тръгва надолу на нула и така нататък. Това са три фази, се въртят. Точно по този закон, по този начин на изменение, върви магнитното поле, върви енергията и вървят ток, напрежение по цялата система, докато достигна до консуматора. Консуматора е примерно един електромотор и там възникна същото магнитно поле. Както е с въртение, първа, втора и трета фаза възникнат в генерацията, така възникне и в всяко свързано с кабели електрическо устройство. Когато има някакви генерации, които са вързани с
те са свързани една с друга с проводници, те по съвсем прост физически закон действат синхронно един с друг. Ако имаме, не дай Боже, някакво спадане, примерно някаква турбина, някакъв нещо за бюза или така нататък и някаква генератора в някой тец е тръгнал да се забавя, то тогава по съвсем прост физически закон, тъй като генератора едновременно може да работи и като генератор и като електромотор. Той чрез свързването с останалите цялата система, цялата генерация, той би могъл да се по съвсем прост физически закон да действа абсолютно синхронно заедно с тях. Което е добре и по този принцип би могло да се използва за така наречения синхронен конденсър или синхронен компенсатор, което си е просто устройство, свързвано с кабели с цялата система. От цялата система идва към него въртящо магнитно поле. Това въртящо магнитно поле имаме един много голям мъховик. Този много голям мъховик дава инерция на системата толкова колкото е дала и преди това турбина, да речем. И ако ще махаме нашите тецове и вецове или аец, примерно, не че е хубаво, ще обясня после защо, би трябвало да сме се замислили и това, което го говори Юлиан, да имаме балансиране, да имаме синхронизиране, да имаме инерция, да сме сложили поне такива големи въртящи се колелета на няколко места или на мястото на тец и да сме го монтирали. Като ще припомня, че такова нещо направиха, примерно, при балтийските държави. Както знаете, те се отделиха от една много голяма синхронна зона Брел с велата и се въртаха към Енцуе, т.е. към нашата зона. Направиха го събота неделя, доколкото помня, за да има по-малко консуматори, по-малко влияние. Направиха го когато няма големи натоварване, доколкото помня беше март или април, нито много топло, нито много студено, събота неделя. И за да са сигурни, че няма да стане разроляване система, че няма да стане срив, че известно време, което ще работят откачени от едната синхронна зона и не свързани за другата синхронна зона, те си сложиха така наречените синхронен конденсър по 3 броя в Латвия, 3 броя в Литва и 3 броя в Естония. Като, доколкото съм чел, не успях да го видя с доставка и монтаж или само цената на едното такова устройство, беше 360 милиона евро. Значи те 9 по 360 милиона, някъде 2 милиарда и нещо са взели за тези машини. Може би заедно с доставката, заедно с монтирането, заедно с тестовете, заедно с пускането в експлоатация. И за какво го казвам това? Това го казвам, тъй като ще правиме подобни системи, за които Юлиан Попов споменава, за които и другите споменават, и трябва да знаем, че всичко това, че не струва пари, но в момента вървят така наречената класическа генерация в България. Имаме достатъчно въртяща се мощност, доколкото знам, е даже над 50 на 50 солари и петки не надвишават конвенционалните мощности. Най-вече благодарение на АЕЦа, който е доста мощен. Но е опасно, ако тръгнем да спираме конвенционална мощност, преди да сме замислили какво ще заменим. Трябва да заменим да има достатъчно въртяща се инерция, тъй като освен всичко друго, тя действа за синхронизиране, за поддръжка и регионално в отделните области, плюс това решава малко или много проблема с реактивна мощност, което ще го обясня някой път, даже може би съвсем скоро, кое е това реактивна мощност и какъв проблем се решава и какво се прави. Тези синхронни конденсър, синхронни кондензатори биха могли да се монтират местата, където има много генерация, където имат много реактивна енергия и където ще са необходими и ще бъдат, ще извършат много полезна роля. И мое мнение е, че няма смисъл да се лумкат петки, соларки, плюс, весолки и още, преди да сме се замислили какво точно правим на база на тази инерция и на тези
на тези проблеми на системата, което ги имаме. Юлиан Попов много правилно говори, наистина е така, наистина има някакви технологии и преди да махнем старата технология, преди да затворим ТЕЦ, преди да затворим някакви АЕЦи, не знам си какво, трябва да се замислим какво ще правим да ги монтираме тези системи. Още повече, че най-напредналите системи имаме и към всичко това вързана и газова генерация. Защо е вързана газовата генерация? Защото то върти този ротор и този маховик. Вързан е с кабели, както знаем, кабелите върви синхронно магнитно поле, въртящо се точно с синхронността на цялата система. И тази газова генерация може да тръгне всеки момент, тя тръгва за секунди. Това е най-обикновен двигател, за разлика от теца, който, примерно, всеки почти, аз съм го правил, е палил в къщи печка на въглища или нещо друго е загрява е вода, след това тръгва е да парата е полза, газовата генерация се пали, натиска се на копче, тръгва газта и се развъртва за секунди. Ако е свързано с вал, тази газова турбина с някаква минимална мощност се върти към маховика, към синхронност конденсъра, по всяко едно време може, като тръгне всичко да се забавя, може спокойно да се увеличиме газовата генерация и да е всичко в паралел. Сега, системите с батерии, за които говорихме, и системите с ПАВЕЦ са също добри, но при батерии имаме следния проблем, че те дават прав ток, който прав ток ще отиде на едни системи и инвертори, които инвертори трябва да са по изкуствен начин отива, то просто са едни транзистори, едни полупроводници, ще го обясня някой друг път. А пък ПАВЕЦ, за който говорихме, просто нямаме достатъчно капацитет. ПАВЕЦ Чирила, за който толкова се говори, е най-голема на Балканите и така нататък. Доколкото го помня, беше 0,8 мегаватт. 0,8 гигаватта, извинете, 800 мегаватта. Консумацията ни максимална е някъде, доколкото помня, 7000 мегаватта. 7600 се приема като от енергийния системен оператор като прогноза. Или 7600, пък това ми е 800 и плюс това водата от горния резервоар до водата до долния, докато се изпразни, е някъде 8 часа. За да се прави по-голям резервоар, това е новия проект, трябва да се развиват скали, да се правят изтунелите тръби, общо взето и това ще го обясним как би могло да стане, но е доста слънчко и доста скъпо. Значи, за батериите, те просто би трябвало към тях, ако ще отиваме на батерии, значи батериите не могат да ни дадат това целият този капацитет, защото, примерно, няма да винаги 7000 мегавата консумацията или 7 гигавата, ами ще ми е примерно 2-3 гигавата, 4 гигавата, средно. Говорим за през деня, максимално или 5 гигавата. Какво правим? Не говорим за събота и неделя, говорим делничен ден, говорим някаква консумация така доста мощничка и говорим за 5 гигавата. Какво ще стане, ако нямам слънце и нямам слънце и вятър, да речем няколко дена? Ами за 5 гигавата няколко дена са ми 24-48 часа, примерно, или една седмица 188 часа. За 5 гигавата по 188, ще ми дойдат гигават часове, които ми трябват като резерв, да го имам. И ако отида на батерии, значи първото, което би трябвало да съм направил тази синхронен компенсатор, синхронизиращ компенсатор, който да има въртяща мощност, да е вързан, значи да се върти с синхронната честота и да ми поддържа системата. Значи решаваме и други проблеми, синхронизира, поддържа, балансира, служи ми като някаква инекция при някакви флуктуации резки, примерно някъде паднала грамотевица, някакви линии изключили, изведнъж са по-малко консумация или повече са получи някакви изключени някаква защита на някакъв примерно генератор, падне грамотевица или нещо друго. Станало това си държи, върти си се и инерцията му отива и нагоре, отива и надолу, ако е свързан и с газова
генерация абсолютно ми поема всякакви флуктуации, всякакви проблеми. И за да имам към цялата тая система батерии или павец, ми трябват много пари. За павец ще коментираме друг път, подробно. За батерии в момента, доколкото знам, за милиард и няколко. Това са проектите и бих могъл да имам за един час, някъде, доколкото знам, са 10 гигават часа. Аз имам консумация 7. Примерно, при максимум. Значи стигне за час е нещо. Като се сложат загуби по пренос, загуби за тези трансформатори, загуби за тези синхронизиращи мощности, загуби насам, загуби на там, повече от час, едва ли бих могъл да разчитам за тези сега в момента монтирани батерии, за тези пари направени. Значи трябва нещо да се мисли, но това, което сме говорили, което сме направили, е било стъпка в правилна посока. Тръгнаха много хора да се замислят сега за инерция, за балансиране, за синхронизиране и е добре. И ви благодаря за подкрепата. И следващия път ще говорим и за реактивни мощности, за инвертори, за ВЕИ, какво трябва да се прави, за да системата заработи, за павеци, какво означава това, за вятърната енергия, още веднъж по-подробно и по-добре ще говоря. И ви благодаря. Още веднъж да благодаря на всички за интерес.